хора, аз съм Марата и ТБГ и днес сме в доста яко клипче. Разбрах, че много ви харесва поредиците, които правя на Русия. Това ще има точно за един ден 9 качени поредици или 3, ако не се бъркам. Не, забравя съм. Добре, това е много специално за мен. Направихме, чакайте. Почваме да правим на 2 дни 10 показвания. И на банд, първото ми клипче направихме 13 показвания. Мисля, хора, 2 седмици, като виждате, 2 седмици, 13 показвания. А това за 2 дни 10 показвания. Хора, много ви благодаря, хора, ако ви харесва много тази поредица, просто имаме много дизлайкове, просто имаме много дизлайкове, моля ви, като ми гледате клипчетата, се абонирайте, ме последвайте, ще ви помоля много. Много от сърце, просто искам да направя вече 5 абоната, направя съм, не съм, и да. Възможно и мафията да участва. И мафията пък не ще участва. 5 абоната ще направя. Обещавам ви, ще направя. Обещавам ви. Ще направя и още много по-яки и много по-яки неща. Бък. Между другото, как за... Аз съм толкова нов... Мисъл, аз съм толкова нов ютубър и имам 10 показвания, хора. Thank you. Сърце. Така са. Има хора, които играят тази игра и се научават парички. И не им се работи. Какво е там? Така. Give you me money. Бей. Ще дам пари. Добре, хора, давам пари на всеки, който иска, и вижте какво направих. Като не снимах, защото мислех, че много ще ви оттече, ако снимам. И... да. Хем да ги поберем. О май гад. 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 Това сега ще ви покажа, защото според мен ще има много недоволни лица, ако не ви покажа как се купуват тъпи картини. Защото 100% ще ме питате, защо, откъде се купувам тези картини. Но после ще ви покажа. Сега искам просто да покаквам. Хора, време е да ви кажа, че почвам да се занимавам с много сериозен YouTube. Да. И затова имам желание и ще снимам. Без хейт. Yes. Сега малко ще покаквам. Малко. Ето сега, да ви покажа пак как. Ето, днес ще има качени точно 2 епизода. Точно 2 епизода. Ето, става хака. Да видите, че става хака. Хоп. Хоп.
Това път не стана. Що се легавих. Ето. О! Много е лесно как. Просто... Да, чуйте. Ще науча някой ден. Да знаеш какво ще науча. О май гад. Lamborghini vida trajata mi. Днеска е възможно да има влог. Знаете. Да, само отивам да ви покажам. Не, първо, някой иска give money. Ще му дам give money. Ще му дам пачки. Ще му дам пачки. Ора, да. Иска да си купи нещо. Ще получи. Не, нещо. Аз съм много богат. Да. Give your... No. Дайте ми даде коледна елха! Тази е най-добрата също. Въпреки 4000 за елха, просто... Добре! Купи си, сериозно! Изхарчи парите за една тъпа кола. Знаех си. Ето. Така. Виждате. Ето. Тази е много яка. Та е много яка. Ой, та е много яка. Та е много. По-си отвия. Та е яка. Има я. What the fuck? What a fucking day! Само аз ли го видях? Купих ка... Хора, чакайте. О! Край! Писа! Почваме да правим хубави пари, хора. Просто казвам ви... този клип вече знам какво ще му е тъпото заглавие! Живота е хубав! Хора, раздаване, Шиво! Днеска, ако искате, възможно е да има лайв стрим. Добре, възможно е. Не съм прав, но ще бъде точно. Не знам, ще ви излъжа, не знам кога ще има лайв стрим, но ще има лайв стрим на Растина за раздаване, като станам по-известен. Хора! Смажете лайк бутона, моля ви. А фейскам ще има точно на 10 абоната. 10 абоната искам от вас. Нищо повече просто искам. Колкото хора ме гледат, толкова хора искам да имам абонати. Просто влез. Хора, момента ако знаете, ще направя. В момента най-глупавото нещо при живота ми, но... Нищо. Хора... Омегато. Нещо Омегато, хора. Просто... Не знам какво вече какво да отвоявам.
Искай да лета. И не съм ми се сещам колко пари ще праза. Това беше направо 100 000. The fuck? Мисля, а то няма даже такава стена, тя е огромна. The fuck? Какво се случва в момента? Ента взимам това. Какво го двоявам, защото... What the fuck, просто... Това ще изкарвам мега много пари. От тази картина си... Хора... Струваше си това, което купих в момента. Просто хора, не ме хитете, просто използвам хак. Извинявайте, ще има поредица без хак. Ще я направя, като свършим тази поредица. Просто няма да има свършване на... Честно го казвам, тук ще правим мега много пари. От тази картина точно ще правим... хиперлесните пари. Мисля, няма какво да говорим, мисля, това ако го сметна... Да, точно! Много пашки правят супер лесно парите. Хора... Раздаване ще има 100%. Обещавам ви. Обещавам ви, в момента не знам какво ми се случи. Днеска имах и контрол, но ми провървява него. Без да съм преписвал. Не съм преписвал. Това най-важно, че съм преписвал. Хора, не преписвайте, това е лошо нещо. Да знаете. Това е лошо нещо да преписвате. Затова аз не го правя. Учите си го учите. Да знаете. За... Майките не са да гонят мен, че уча децата на глупости. Между другото, мисля, че може да се продават картини, че да яко, ако може. Мисля, че може. Ще да много яко, ако може. Ще да флекс. Ще направя мега многото пари, хора. Хайде, 2 милиона! 2 милиона ги имаме този път. Направихме 2 милиона. Хора, отивам да раздавам пари. Отивам да раздавам пари. Чакай дали снимам, защото ако не снимам вече ще речко на ново. Снимам, това е най-важното. Снимам, yes! Yes!
епизод е много як, защото няма музичка също. Тоест, втори, трети, това ще хора... Муа, муа, муа. Добре, отивам да раздавам пари. 100% ще почвам да раздавам по 10 000. Аз не мога да искам. Маляко може колко бъдеш. Ще ми свършат парите на. Чакай. Само изпуша. Защо изписваш това? Защо? Окей. То... Не знам. Извинявайте с вами, хора. Окей. God! Oh my god. Много смятам. Колкото го смятам, ще го смятам. Ще гледам по 1 милион. Айде, ще направя 1 милиард. Айде, решил съм го. 20 милиона. То, ще бързам да направя 1 милиард просто. 10 милиона и 1 милиард ще направя. Познах се. Тон. Сега съм готов да направим още 1 милион. Не, никога.
какво мисля, че бъде интересно, хора? Данги от тето щеше да идва. Извинявайте пак. Просто, да. Това ми беше стата и... да. Добре, почвам. Трено! Oh yeah! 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 Oh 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 yeah! Bitch! What? So, give me, but go. Искам да видя колко хора. Добре, това е ги... Тази къща се телепортна. Това ще бъде за днешния епизод, хора. Просто много хайп на това видео и просто... много яко. И да, това мисля, че ще бъде за днешния епизод. Това ще бъде за днешния епизод.